И здравейте, там от аз съм PeshGameBG и днес ще играем Egg Wars of SMS Craft. IP, ако искате вие малко просто към Egg Wars. Ника ми е PeshGame23 и да, това е последния клип с хиперкам. А не последния клип, който ще снимам, а просто последния клип с хиперкам. Отвечай, някакъм трайте, не е лектория, не е на фрапса, не е на друга. Винаги си ги поставих и да, вече мога да клипна. И да, няма да играме тук. Опа, ще си играме. Ауч! Нормален. И да, да не бил, но същото да, никой малко пусна. И да, между другото ще имам един общ канал. Махай се да го апгрейдна, бе, бил. Маха. Махай се. Няма в момента не ми лаги. Разбрах проблема, просто са се натрупали много гигабайти в една програма. Сваля екран, да, няма много гръсен Minecraft е в тази програма. Тя е за чистене. Пък са натрупали вътре някъде около 20 гигабайта сигурно заради това ми е лагало толкова много. Омага на клипа коли няколко много ще лаги. Време в момента не ми лаги. Дебил! Ще да пусти матите. Рън към златото. Трябва ми злато. Тята партия не са го апгрейднали, омага. Системата. Взем си тук трябва ми колко, още 5 голд. Пак те го имате, че не гретат пак те хората. Бързо. Вземи този диамант. Вземи тя тари още да. Още да. Плис. Опа! Мерси. Втория апгрейд е на бах 6 диаманти. И да 20 диаманта. На 2 секунди и 5 сета и това стига. По-добре, потаскам си взема един меч от 10. Айрон. Мечо. Взема един айрон меч. Така. Дай ми тук един айрон меч. Така, айрон мечо. Дай ми си дям. Напиша. Апгрейд, не знам дали ще разберем. Да. Ама се да го апгрейдна, бах ти. Омага, за последен апгрейд 20 диаманта. Махай се, ще спираш просто колко си искаш. Изчезвай тук веднага. Омага, за какво ми е този счибан меч, махай се. Омага, меч ми дава. Яху! Аз пък ще за... Амаха, дайте ми само още един или... Окей, това се махна. Какво? Засече ми току-що. Вече може да си взимате колко си искате. Сега отивай. Трябваше от цяло гретнаха ли го? Да, аз пък апгрейднаха ли? Седя на... Отгоре! Глупчовци, тия, мале, няма. Трябва ми храна. Искам да съм искам за такива. Трябва ми броница. Тия са много лошави, бе. Тия много лошави. Ох, залагна тук. Те са били много лошави, бе. Омага. Предпочитам такива тъпи хора. Тук събирам колко ми трябваха. 2 обсидиан, нали? Да, 2 обсидиан. Немай човек, обсидиан. 2 обсидиан. Там е една киркица. Една стон киркица да си взема. Може че все пак това.
О, мага, той вече си е взел. Окей. А отгоре служил ли си мой? Къшкай са. Вижте, не е служил. Мам. Мага сега то... Май пак дебилите, няма да ми... Дай бе, Зода, кажете ми какво написа в коментарите, ето вижте. Аз написах fuck you, аз знам, че означава по дяволите или пък нещо друго. Не мога да разбера. Fuck you означава по дяволите, а не... Не означава fuck you по дяволите. А то не знам какво ми е написал. Ето да, разбирам английски. И да секунда. Дами и господа, много съжалявам, че пропуснах екшена. Аз почна екшена, когато не снимах. Бих един гай Дорадор. Бъра, данем 10 коинц и убих Махалдор. 33. Пак 10 коинц и изхъбих легендарката. Като не е много хубаво. Това не е хубаво. Хей, ама добре, че имах легендарка. И да, пак до секунда. То път почне да се бия. Сега имам легендарка, пък имам легендарка, няма какво да ме е страх. И пускам път. И да, до секунда. Ого, току-що на първа беше чупено етитут, не знам си кого. И да, ме да, сега тръгваме да ги убиваме. Защото аз ги видях, че нямат нищо, ама аз нямам купчета. Като е заждаващо тъпо. Айде. Сега си тук не знам колко купчета. Само моля с шифта да не подаде. Моля ти, шифче, не подавай. Please. Please. Не. Сета. Окей, това ще ме свършиха. Нека тъй. Тъй. Чекай, това от моите. Аз знам и най-малка пегла представа къде се намира пърпел. Като е малко тъпо. Ще видя на тия двата. А не, ето го деня, бе. Бой! Омага! Водихме, дами и господа! 50 секунди ми дай! Ето те сортят нещата. И да, много се извинявам. Че да, все пак... И да, много се извинявам. Не забравяйте да ще лайк, също да се абонирате и чао!